Ето какво научих за 3 години като собственик на реален бизнес и защо 95% от информацията в интернет за бързо забогатяване и лъжа. В това видео ще споделя с теб 8 брутални истини, които ми костваха денонощно бачкане, бърнаути и много грешки. Ако планираш да стартираш бизнес или вече имаш такъв, тези няколко урока ще ти помогнат да не допускаш същите грешки и ще ти покажат реално какво те очаква. Първият урок е: няма да стане в твоя времеви диапазон. Хората в социалните мрежи обичат да говорят как бързо и лесно можеш да забогатееш. Как ако започнеш техния бизнес модел, след 6 месеца ще бъдеш милионер. Аз също се подведох и работих по 15 часа на ден, защото си мислех, че ще постигне резултатите много бързо. И така в продължение на една година, без никакви почивки, без кафенца, без игри, без почти никакъв допълнен. И вместо да стана милионер, получих голям стрес, заради който стрес работата ми започна да става супер неинтересна и получих обратен ефект. Когато развиваш и започваш бизнес, ти ще се сблъскаш с много проблеми всеки ден. Проблеми като да нямаш достатъчно пари, маркетинга да ти е слаб, рекламите да не продават, социалните мрежи да не се развиват. Отделно, че си поставил огромни цели и знаеш, че трябва да работиш много, за да ги постигнеш. Това нещо ти вдига стреса и те вкарва в режим на оцеляване. Това не е нещо лошо, но ако работиш постоянно и не правиш нещо, за да се намалиш стреса, в един момент ти ще спреш да работиш цяло. Втория урок е: приходите не са твои пари. Когато цял живот си нямал пари, е логично в момента, в който ги получиш, да започнеш да ги харчиш. Защото няма как да се научиш да управляваш парите си, когато никога си нямал такива. И тук искам да те върна към първа точка, в която говорих за работенето с часове и стреса. Когато си изкарал пари и в продължение на месеци не си получавал никакъв допълнен, в един момент е много вероятно да започнеш да харчиш тези пари за глупости. Затова е толкова важно да имаш хобита, които те карат да се чувстваш добре. Да се върна на парите. Защо приходите не са твои пари? Защото когато имаш приход, трябва да го използваш за развитие на бизнеса ти, за да може бизнесът ти да стигне в етапа, в който да е без значение какво си купуваш. Защото бизнесите са в две ситуации. Или се развиват, или бавно умират. Така че ако не използваш прихода си, за да развиеш бизнеса си, той в един момент ще спре да изкарва доходи и ти ще фалираш. Като човек, който не е роден с пари, в момента в който започнах да изкарвам по-добри пари, започнах да си купувам по един часовник всяка седмица. Естествено бях и достатъчно разумен да си купя техника и програми, които ще ми улеснят работата. Това повечето хора няма да го направят. Те ще започнат да харчат пари за неща, които в момента не са им нужни. Следващата точка е: продуктът ти може да е перфектен, но без маркетинг си никой. В началото вярвах, че ако направиш добър продукт, хората сами ще идват и ще го купуват. Те ще ти предават от уста на уста и така ще правиш повече продажби. И с течение на времето разбрах, че това е пълна лъжа. Може да имаш най-гениалния продукт, но ако никой не знае за него, ти ще се останеш беден. Бизнесът не е само производство, то е 70% маркетинг и продажби. Трябва да станеш експерт в това да привличаш внимание. Първите няколко часа от деня, които прекараш в работа, трябва да са насочени към маркетинга. Това трябва да ти е цел номер 1. 4. Свободата на предприемача е мит. Всички започват бизнеса с идеята, че няма да имат шеф и ще работят сами за себе си и ще определят времето си. Истината е, че вместо от 9 до 5 работиш по 24 часа в началото на бизнеса ти. Свободата идва много по-късно, чак когато изградиш системи и екип, които могат да движат бизнеса ти, дори да не си там. Следващия урок е: не търси подкрепа. В началото, когато се опитвах да започна да изкарвам първите си пари онлайн, масово хората не вярваха в мен. Приятели, познати, дори и роднини. Всички те ме гледаха скептично. През това време бях толкова обсебен да накарам нещата да проработят, че не ме интересуваше нищо от това и наистина достигнах резултати. Тогава осъзнах, че не ти е нужна чуждата подкрепа или одобрение, за да имаш резултати в някой бизнес. Трябва ти просто план и конкретни стъпки за действие, които да правиш всеки ден, за да постигнеш резултатите. Ако чакаш някой да те мотивира или да ти свърши работата, ти изобщо не си за бизнес. През тези 3 години работех с доста хора и за съжаление 90% от тях се оказаха мързеливи, немотивирани или просто хора, които искат да се въртят около теб, за да научат някоя тайна и да я използват за себе си. Затова научих по трудния начин, че в бизнеса ти си сам. Твоята мотивация е твое задължение, не на хората около теб. 6. Приятели и роднини. Моят съвет е: по-добре работи с чужд човек, отколкото с приятел или роднина. Защото чуждият човек може да те измами, но той няма емоционална история с теб. С него отношението да си чисто бизнес. Утре може да се разделите, да се стиснете ръцете и всичко да приключи. Когато обаче работиш с приятели или роднини, когато нещата се провалят и вие се скарате, вие губите много повече от бизнеса, вие губите вашето приятелство или връзка. Бизнесът иска хладнокръвие и тежки решения. Когато има замесени роднини или приятели, винаги някой остава обиден. Затова държи бизнеса си и личния си живот на разстояние. 7. Клиентите не винаги имат право. Научи се да казваш не.
Когато стартираш, си мислиш, че трябва да угаждаш на всеки, който има пари. Търпиш грубо отношения и капризи, изисквания извън всякакви уговорки, само и само за да не изгубиш клиента. През тези 3 години разбрах, че има една категория токсични клиенти. Те обикновено плащат най-малко, но изсмукват 90% от времето и енергията ти. Започват да те приемат за даденост и да изискват неща, които не са били в уговорката. Научих, че за да запазя психическото си здраве и да имам време за истинските клиенти, трябва да мога да казвам не. Бизнесът е взаимно уважение и партньорство, а не робство. Понякога най-доброто решение за твоя бизнес е просто да изтървеш някой клиент. 8. Реалният бизнес е 90% скучна рутина. В социалните мрежи бизнесите изглеждат перфектни. Лъскави офиси, срещи по кафенца, работа от Малдивица с лаптоп. Реалността обаче няма нищо общо. След като мине първоначалния ентусиазъм, бизнесът се превръща в 90% скучна рутина. Той се състои от водене на таблици, гледане на едни и същи статистики, решаване на проблеми, писане на имейли и едни и същи процеси всеки ден. Ако влезеш в бизнеса само заради адреналина, много бързо ще се откажеш. По-големият успех не идва от гениални идеи, а от способността да правиш скучните и еднообразни неща всеки един ден. Ако въпреки всичко това ти все още искаш да стартираш бизнес, направи го. Защото усещането да направиш нещо свое е уникално. Но го направи с отворени очи, а не подведено от видеоклипове в социалните мрежи. Бизнесът, с който аз се занимавам, е продажбата на дигитални продукти. Ако искаш да започнеш да продаваш дигитални продукти, запиши се за безплатен разговор от линка в описанието. Също ако видеото ти е било полезно, абонирай се за канала и ми напиши в коментарите кой от тези 8 урока беше най-ценен за теб. Благодаря за вниманието.